понеделници е предаването, което гледате в момента, уважаеми зрители. Навършиха се 106 години от арменския геноцид. Тази дата днес бе отбелязана и в българския парламент. Но сега на открита ни телефонна линия е Вартуш Топакбашан. Тя е главен редактор на вестник Ереван и съпредседател на арменската общност в България. Добър вечер! Добър вечер. Само да уточна на асоциация, която се създаде преди 2 години, Асоциация Арменска общност България, да, която обхваща национално представените арменски организации. Това, както се казва господин Колев за протокола. Здравейте! Здравейте! Днес вие бяхте в парламента. Господин Бабикян така отбеляза по особено вълнуващ начин тази мрачна годишнина. Така е. Така е, разбираемо е. Това, което той каза, беше и емоционално, защото, както и самия той в обращението си, спомена 40 души от неговия род стават жертва на това престъпление в началото на 20 век. Така че господин Бабикян някакси вероятно беше, за да бъде верен към паметта на своите предци, направи емоционално заявление, декларация и най-доброто, което беше финала, където призова да се приеме нова резолюция, нов законопроект във връзка с признаването на геноцида на арменският народ. Защото от страна сега на признаваме парламент. Само... Да. Той припомни, всички знаем, че 15-та година се прие подобно нещо, само че там беше избегната думата геноцид, беше използван словоизрез за масово изтребление, така че може би новия парламент ще има по-голяма дързост. Ами аз мисля, госпожо Топакбашан, че днес имаше един сериозен гаф в българския парламент, когато трябваше да се почете паметта на избитите арменци с едноминутно мълчание. Знаете ли, аз не познавам процедурите в българския парламент. Да. Но смятам, че когато става въпрос за 1,5 милиона жертви и когато става въпрос за едно доказано, безспорно доказано престъпление, можеше да се наруши, ако такъв ред съществува, и все пак с минута мълчание да се отдаде почит към паметта на хората, които са станали жертва на извършеното от младотурците деяние. Чест прави на част от депутатите, които въпреки всичко се изправиха на крака, макар и озадачени от суматохата, която настана в залата. И дължиме огромно неуважение към онези, които останаха седнали. Имам предвид предимно ГЕРБ, защото за ДПС поведението им е разбираемо. Те също направиха, господин Карадая също направи една декларация, изразявайки становището на своята политическа сила. Така че тяхното поведение е обяснимо, но другото за мен е доста беше неморално и неуважително. Смятате ли, че това ще бъде коригирано от този парламент, като наблюдавате хората, които са вътре? Ние със сигурност ще продължаваме да работиме за тази кауза. Аз знам, че в парламента има хора, които горещо я прегръщат и я подкрепят и ще се застанат зад нас. Знаете ли, днеска има друг исторически факт, който аз не видях да бъде отразен по нашите български медии. Това, че за първи път може да се каже, че за първи път, макар че президента Роналд Рейган вече го е правил, но днеска беше доста силно изявлението, което дойде от Белия дом и от президента Байден. Така че, когато една Америка
си позволява, си дава правото или има дързостта да каже нещата с истинските им имена. Когато през 16-та година немският парламент прие факта на геноцида и дори определи своята роля в осъществяването на това престъпление, аз не разбирам защо българският парламент се държи като ущипа на мума. Дълбоко се надявам, че този път нещата може би ще бъдат и по-различни. Много ми искам, защото, знаете ли защо? Защото България е една от страните, които в тези трудни години са отворили врати и са приели арменците. Общо взето, без да налагат каквито и да било условия или някакви прегради, някакви специални изисквания, те са видяли, че един християнски народ, който е много близък до българския и по съдба, и по история, страда и са отворили вратите си. Не разбирам защо днес, 106 години по-късно, ние се притесняваме да кажем, че ние, като казвам, имам предвид народните представители, защото българският народ отдавна е признал факта на геноцида, депутатите се притесняват да кажат, че се е случило такова престъпление. Това за тях не може да доведе до никакви щети. Единствено става въпрос за един морален акт. Така е, защото вие видяхте, че геноцид беше заменено с изтребление. И когато, когато днес Байдън признава геноцида, пък имаше ответна реакция от страна на Турция, които казват, че това признаване ще доведе до влошаване на отношенията между Съединените щати и Турция. Знаете ли, през годините, когато Франция призна, когато Канада призна, когато Русия призна, когато Белгия призна и там да не изреждам всички останали държави, които го направиха, Турция съвсем естествено е да реагира и реакцията ѝ да заяви, че прекратява своите икономически отношения, реакцията е да изтеглите по дипломатите си. Мислите ли, че в тези държави днес няма турски дипломати и че в тези държави днес не се поддържат икономически отношения? Така е, но това е просто една моментна реакция, една демонстрация на от страна на Турция. Аз я разбирам. Всяка една държава, чието преди са извършили подобно престъпление, няма да има смелостта да го каже. Но в самата Турция също има хора, които признават факта и не го отричат. Говоря за интелектуалци, говоря за писатели, за журналисти. Някои от тях от това са потърпевши, лежат по затворите, други не. Но в самата Турция, датата 24 април, има смели хора, които я отбелязват. За мен беше много интересно как днес, когато ние наистина трябва да бъдем нация и която е единна и на сградата на най-висшия орган стои надписа Съединението прави силата. Пак имаше брожение в българския парламент. Едно лутане, една суета. Не знаеха някои депутати как да реагират. Как го приехте вие като наблюдател пряк на това? С болка почувствах се като човек, чиято баба се е спасила, някак си е дошла България. Почувствах, как да ви кажа, покрусена и по някакъв начин опетнена нейната памет. Да. Новия парламент... И мисля, че това е чувството, което изпитаха моите сънародници. А не ви ли се струва, че новият парламент на България днес трябваше да покаже едно ново лице? Абсолютно. Абсолютно. И аз бях дълбоко убедена, че това ще се случи. Но както виждаме, те се хванаха за процедурата и мисля, че има поводи, когато процедурата за секунда може да се обиколи. Понеже в момента излъчваме кадри, вие видяхте ли колко бяха смутени народните представители, когато някои станаха,
Другите се чудеха какво да правят. Да, да. Те се суетяха, взаимно се гледаха, колебаеха се кой да стане, кой да седи. Взаимно следяха какво правят съответните им парламентарни сили. Говоря за централната част на парламента, защото лявата и дясната станаха на крака там. Нямаше колебание. Ами аз искам да ви благодаря за това включване. Ще ви поканя да поговорим малко и за това, че все пак като главен редактор на вестник Ереван, вие може да ни разкажете доста интересни неща. С удоволствие, господин Колев. Благодаря ви. Когато ме поканите, ще бъда на среща. Благодаря ви за включването, Въртуш Тупакбашан, главен редактор на вестник Ереван и съпредседател на Асоциацията на арменската общност в нашата страна. Това е предаването Делници, телевизията, която гледате Евроком. Нека да ви дадем малко възможност сега и вие да споделите това, което видяхте и чухте до този момент от откритите ни телефонни линии 02-91-444-33-37. Добър вечер! Ало? Ало, добър вечер. Добър вечер. Може ли по-силно, колеги? Да, говорете. Ало, добър вечер. Слушам ви. Еми, имаше един вид преди за радио Ереван, какво е казал, какво не е казал. Да. Ама, знаете ли, всичко това е смешно, глупаво и тъпо на фона, на който стои България. Най-могъщата държава на Земята, на планетата, Русия. И ние сме останали на топа на устата, както на времето англичаните в Индия са слагали там индийците, прегрешилите на топа и са ги възвали и са пускали снаряда, за да ги разкъсна на парчета. Така и ние, българите, сега сме останали на топа на устата на Русия. Е това по-тъпо нещо има ли в света, в Вселената, в природата, къде ли не? Та може ли такава тъпотия да застанеш на най-мощната държава, съществувала някога и някъде, ние да се оплатиме срещу нея? Това е Русия. Как може така да го правим това? Четири бази в света са в България. Най-много бази американски има тук в България. Не в Англия, не в Германия, не в Франция, а в България. Четири американски бази. Значи, кой ще бъде първи удар на тази най-мощна държава, съществувала в земята някога и някъде? Значи, първи сме ние. Той ще изчезнеме добре, като, не знам, протони, неутрони и какво ще стане от нас. Благодаря ви. Благодаря ви да чуем и други зрители. Това беше мнение. Излъчихме в ефира на предаването Делници. Добър вечер и здравейте. Добър ден. Слушам ви. Добър ден. Слушам ви. Да, благодаря. Позор за така наречената средна част, ай, бих казал конюшна, защото те заслужават това сравнение. Тези хора са национални предатели. Цялата тази пасмина от гербовска пасмина, ето това е олицетворение на българските предатели, които са спомогнали на турските изверги да унищожат 20 милиона от най-ценното българско население в продължение на 500 години. Именно тези са наследници на онези чорбаджии, които 1868 година писаха благодарствено писмо до султан Абдулазис II, когато разбиха четата на Стефан Караджа и Хаджи Димитър, че са ги отървали от чепа престъпници, великите наши въстаници, възроженци, които искаха да спасат България, тези уроди ги нарекоха престъпници. Ето това е срам и позор е тази гербовска, но този народ може ли да се отвори очите? Може ли този народ да прогледне най-после? Благодаря ви, да очите можем да си ги... Да избият 15-16 година. Благодаря ви. Българският геноцид, който трябва всеки ден
Да, много ви благодаря. Благодаря ви, че се включихте в предаването. За отварянето на очите, всеки сам може да си отвори очите. Няма нужда някой да ни ги отваря. Добър вечер. Ало? Добър вечер. Прекъсна на тази връзка, колеги. Да опитаме с другата линия. Здравейте и добър вечер. Добър вечер. От Хасково се обаждам. Слушам ви, госпожо. Казвам намалете... си Мария Димитрова. Да. Колеги... Искам да изкажа своето мнение по повод изборите и тези, които гласуваха за Слави Трифонов и направиха тая каша, която няма да се оправи скоро време. Ето, това е моето мнение. Хора, мислете, когато гласувате. Не съм нито червена, нито синя, нито зелена. Искам да видя парламент, който да мисли не само да повтарят за хората, за народа, за това, а действително да правят закони, които да бъдат добри за хората. Благодаря ви. Благодаря ви, да се надяваме. Парламента е от няколко дни ситуиран и заседава. Може би ще видим и закони, които ще бъдат от полза на българския народ. Сега се работи върху изборния закон. Да видим какви ще бъдат промените, как ще гласуваме на следващи избори, които могат пък да бъдат и съвсем скоро. Добър вечер. Ало? Добър вечер. Слушам ви. Господин Колев, да. Аз искам да взема така отношение по въпросите, които дискутирате. Да. Значи, приемаме, че има арменски геноцид, а не турско робство на българите. И го приемаме като турско присъствие. Едва ли не, ние сме поканили турците да дойдат на гости в България, но те забравили да си отидат. След това се дискутира, че заплатите се актуализират на парламента. Еми добре, тези избраници, които ние сме ги избрали, те определят нашите заплати и пенсии. А няде тогава обратното да стане. Ние да определим техните заплати. Както има минимална заплата, както беше едно време, нека да бъде техните заплата 5 към 1 или към пенсията 10 към 1. Минимална пенсия 300 лева, 3000 лева да взимат заплата. Да. И още един въпрос. Всички в предизборните си платформи обещават. Това ще направим, това ще направим. Мине мандата, никой нищо не направил, никой сметка не дири. Но в наказателния кодекс има един член, който казва, ако вие ми измамите с цел да се облагодетелствате, ви подвеждаме под този член за измама и вие може да бъдете осъден. И тогава ето да променим първият член от Конституцията. Всички парламентаристи, които обещават и не изпълнят обещанието си, да бъдат съдени. Да. Това искам да направите и тогава България може да тръгне напред. Благодаря ви. Благодаря ви много за включването в нашето предаване. Това са мнения на наши зрители, но тези дни ние направихме и така една разходка из столицата, за да чуем какво мислят хората, които в обедните и следобедни часове си почиваха по пейките пред Кристал, едно емблематично място, откъдето започнаха и промените. Първите протести на екогласност бяха именно там. Златина Петкова и Николай Андреев бяха там. Да попитам, как ви се струва новият парламент? Никак, като стария. Почнаха с клюки, започнаха с да си изкарват и те кирливите ризи и аз не виждам някаква продуктивност, някаква работа, която да е полезна за хората. Мъртъв. Както винаги. Еми, как? Тебе не ти ли се струва мъртъв? Да ви кажа честно, нямам мнение за него. Странен. Харесвам я, ама без Бойко. Не се занимаваме с политика. Новото народно събрание ми се струва сложно. Сложно, но има светлина в тунела.
И тя не е от насрещния влак, така ли? Надяваме се да го няма насрещния влак. Хубавото е, че доста млади хора има. И така смятам, аз съм лекар и примерно много колеги влязоха в парламента. Това пък е хубаво за здравоопазването, че отиват експерти. Но дано Господа е с нас. Хич го няма. Не е добре. Защо така? Еми, защото не може да стане большинство. Тук няма как да се направи парламент. Много всички са един против опозиция голяма. Обаче са малко. Не стигат за 120 депутати. Аз не виждам как ще стане. За мен са си, всичките си еднакви. Няма нищо... нищо ново, така ли? Да, абсолютно. А мислите ли, че ще има предсрочни избори? И трябва ли да има? Трябва да има, според мен, референдум за всичко. Народът е този, който трябва да поеме управлението в ръцете си, защото народът знае най-добре какво му трябва и как да се постигне. А тези всичките, които се драпат за парламент, за власт, те за мен са фалшиви хора. Те не мислят за народа, те мислят само за себе си. Не трябва да има никакви избори. Никога не трябва да има никакви избори. Защо? Еми, защото числата са наредени, предварително се знае кой колко процента ще има. Не. Много пари ще струва на държавата. Няма да има избори пресрочни. И то да дойдат нови избори, то ни трябва човек, който да нещо да направи за тази държава. Общо, взето аз не виждам нищо да прави. Както, примерно, Симеон Сацко-Бългоцки преди 100 години още прабаба ми се надяваше България да се оправи. И какво стана? Още сме си на тоя хал. Ами, струва ми се, че няма да просъществува дълго, защото като гледам едва ли ще могат да направят правителство. Не искам служебен кабинет, ама не виждам друг начин. Ми се струва Калин Вельов, предложен за министър на културата, Любен Дилов, син за министър на туризма. Ами, той Вельов все пак е музикант, нали? Беше такъв. Дилов има опит много, ама че... Не знам, малко. Туризъм разбира ли, Любен Дилов? не мога да ви кажа. Не съм сигурен, ама и нямам право да казвам, де, защото кайната не съм го познал. Абе, вижте, може би ще се справи, защото погледнете историята на САЩ, президент беше артист. Едва ли един барабанист е министър на културата толкова успешен, че да просъществува? Нов ли е новия парламент всъщност? Има ли достатъчно нови лица? Има и това е хубавото и наистина вече може да се нарече парламент, защото доскоро беше само една фигуративна институция, която не изпълняваше никакви реални функции. Имате надежда? Има надежда.